Бюлен Тинал, Четин Текиндор, Гюлджан Арслан, Хакан Курташ, Шефикайо Миттулун, Онуряй Еврантан, Арзу Гамзе Кълънч и други. Gözleri kederli, hatta korkulu, her şeye rağmen bir an gülümsedi çocuk. Sıcak, sadık ama biraz kuşkulu. Bir çocuk sevdim uzaklarda. Sanıyordum ki onun özlemi de buydu. O ise bir bakışta beni örtülerimden yalnızca duygularıyla soydu. Ben böyle yürek görmedim, böyle sevgi. Şimdi çocuk büyümekte gün be gün. Bütün üzülleri okşadı birer birer. Gizli bir ümit Оператор Айдън Сараулу. bana biraz küskün. Ben böyle yürek görmedim, böyle Музика Джем Тунджер и Наил Юртсевер. Şimdi çocuk büyümekte gün be gün. Bütün üzülleri okşadı birer birer. Gizli bir ümide sarılıp Режисьор Джевдет Мерджан. Момичето, което обичах. Ало? Ало? Синан се обажда. Може ли да говоря с Мине? Няма я. Мамо, тръгвам. Веднага ли? Да беше хапнала нещо. Вие сте сестра й, нали? Да. Чуйте, трябва да говоря с нея. Моля ви, помогнете ми. Мобилният ти телефон е изключен. Нов номер ли има? Не, няма телефон. Мине се е омъжила. Вярно ли е? Вярно е. Довиждане, како? Довиждане! Защо? Защо ли? Защото я заряза. Не съм. Заряза я. Бях принуден. Наложи се да замина. Написах и писмо. Оставих адреса и телефона си, но тя не се обади. Трябва да е получила писмото. Вие знаете ли? Получила ли го е? Получи го. Получи го и... Да. Може ли да ви попитам нещо?
Тя обича ли го? Онзи мъж. Емине, Ще затварям. Не се обаждай повече. Емине, с кого говореше дъще? Беше грешка, но... Не искаше да затвори. Синан? Сине. Не дей така. Не дей, моля те. Синан. Синан, почакай. Накъде е, господин Синан? Към Чингелкьой. Няма я, господин Тимур. Щях да я чуя. Не знам, реших, че може да е дошла. Мерве, намали тази музика. Намали музиката. Може да си отишла. Кой? Тя? Може да е съжалила и да си отишла. Мерве. Може да е отишла при бащата на бебето. Добре дошла. Добър вечер. Отидох да си взема вещите от къщи. Майка ми не беше сложила доста неща.
Господин Туран? Извинете ме, но не знаех къде другаде да отида. Влезте. Заповядайте. Не се събувайте. Дайте ми чехли, моля. Добре. Щом настоявате. Моля ви, моля ви. Не знаех с кого да говоря. Но имам нужда да поговоря с някого. Моля, влезте. Како? Како? Защо не се обаждаш? Какво ти е? Притесняваш ме? Какви ги вършиш, Како? За какво говориш, Ардел? Разкали се. Какво става за Бога? Излизаш по нощите. Ако татко разбере, ще стане лошо. Просто излязох да се поразходя. Какво толкова? Ако ти си мълчиш, никой няма да разбере. Боже мой, поне на мен кажи. Какво става? Защо си толкова унила? Не се безпокой. Нищо ми няма. Напоследък не съм в настроение. Остави ме. Како? Виж. Ако има нещо, кажи ми, моля те. Достатъчно ни се струпа на главата. Не дай като мине. Да вършиш нещо тайно от всички нас. Не се тревожи. Добре. Милата ми как? Оставих я и излязох. Омъжих дъщеря си за мъжа, който до преди 2 дни ми беше само началник. Дадох му я. Не я погарих. Не я прегърнах. Не можах. Не можах. Не можах, госпожо Сабахат. Но защо не можах и аз не знам. Винаги има нещо, което спира бащите. Неизвестно какво. Господин Тимур е мой началник. От години работя при него. Сега вече ми е зет. Мине се омъжи за него. Няма да напуснете работа, нали? Ако бях сам, Но не сте. Много сте привързан към семейството си, нали? привързан ли? Та аз живея за тях. За нищо друго. И за честа си. То е едно и също. Понякога не е. Понякога търсим на грешното място. Не намираме честа, където я търсим. Тогава не е едно и също. Но вие трябва да бъдете силен. Ако бащата се сломи, цялото семейство се разпада. Аз съм сломен, госпожо Сабахат. Съсипан съм. Няма да се разделяме, нали? Няма, любима. Никога няма да те изоставя. Изненадан си, нали? Къде се намираме? Какво търсим тук? Ще ти кажа, но... Нека първо аз разбера.
Няма да е задълго. Ще мине. Спокойно. Здравей, как си? Добре. Купих ти телефон. Картата е вътре. Носи го със себе си и не го изключвай. Моля те. Защо? Защото се тревожа за теб. Не искам телефон. Ще го вземеш и ще го носиш със себе си. Защото иначе се притеснявам. Защо? Защо ли? Никой няма да ти се бърка. Ще живееш както поискаш. Не ми ли го обеща? Не ти се бъркам, Мине. Не ти казвам да ми искаш разрешение, за да излизаш. Но искам, когато те търся, да мога да се свържа с теб. Тревожа се. Не искам телефон. Мине. Разбери. Докато живееш в тази къща, аз отговарям за теб. Отговарям пред вашите. Не мога да им кажа, че не знам къде си. Къде се бави Синан? Ами ако си направи нещо. Няма. Той не е дете. Вече е голям мъж. Разбери най-сетне. Ще вземе въздух, ще се окопити и ще си дойде. Как ще се окупити? Той е съсипан заради нас. Не ни стига това, а ние продължаваме да го тормозим. Защо му показа снимките? За да страда още повече ли? Защо слагаме йод на раните? Той изгаря, но и лекува. Почиства микробите. Синан видя истината с очите си. Сега ще пострада малко, после ще забрави. Така и трябва да бъде. Страхувам се, не разбираш ли? Едва се отърва при злополуката. Сега от мъка ли да се разболее? Не мислиш ли за това? Виж. Момичето вече е омъжено. Няма смисъл да го обсъждаме повече. Стига седа. Спокойно всичко ще си дойде на мястото. Синан? Така се притеснихме. Добре ли си? Синан? На кого звъниш, майко? На баща ти. Не. Изключене. Батерията му е паднала, не се тревожи. Не ми се обади. Не изгоряло ли мирише? Емине. Емине. Боже, гори! Боже мой! Какво правиш? Излез от тук бързо! Готово, майко. Не виждаш ли дъще? Не усети ли миризмата? Не съм усетила. Не, кой знае какво. Какви ги говориш? Нищо не се вижда от дима, за Бога! Яденето е загоряло. Не се е запалила къщата. Боже. Какво и става? Спокойно, Ставия, разсеяла се. Да отворим прозореца. Açık bırak pencereni, örtme perdeyi bu gece. Sana yazdım bu şarkıyı. Sana yazdım bu besteyi. Rüzgarlar
artık avuçlarını, yum gözlerini iyice, diz çöküp yalvarmak için, ağlayıp yalvarmak için, ellerim uzanabilsin. Госпожо Сабахат. Госпожо Сабахат. Добре ли сте, госпожо Сабахат? Искате ли да ви заведа до болницата? Добре съм. Аз само... Лекарството ми е в чекмеджето. Това ли е? Ето. Достатъчно ли е да отидем ли до болницата? Няма нужда. Само ви притесних. Моля ви, няма проблем. Добре ли сте? Как сте? Добре съм. Благодаря ви. Но и после се прибра. Добре ли си? Хайде. Хайде да си лягаме. Ето така. Ще вземеш пяната, сякаш вземаш масло. Ако натиснеш, балонът ще се спука. Тоест какво? Тоест ще нараниш клиента, ще го порежеш и то дълбоко. Да, ще го порежа, чичо назъм. Друго искам да ти кажа. По-добре изобщо да не започвам с бръсненето. Не вярвам, че ще се справя. Не вярвам. Напразно ли се упражняваме? Трябва да се научиш. И това е вид изкуство. Да, и това е вид изкуство. Разбира се, изкуство е. Ако видя още веднъж, вече ще знам как става. Ако няма да внимаваш, повече няма да бръсна балона. Не, моля ти се, цялото ми внимание е в бръснача. Хайде, всъщност вече знам. Дай. Боже! Боже! Серкан, готова ли е колата? Да, запали да чуеш мотора. Здравей, господин Туран. Притесних се за теб. Добре ли си? Добре съм. Придуша ми за момент. Сега съм добре. Нали дойдох?
Господин Туран, може ли да поговорим? Може. Несли, ще те питам нещо. Но ще ми кажеш истината. Току-що имахме изпит. Пак ли въпроси? Не, няма да е изпит. Личен въпрос. Нали баща ти се ожени повторно след развода? И какво? Ти ядоса ли се, когато онази, новата жена, дойде у вас? Разбира се, но после станахме приятелки. Сериозно? Да. Отначало не говорихме много, аз не говорих с нея, а и тя не настояваше. После започнахме да ходим заедно на кино, на пазар, на боулинг. Беше забавно. Тя приказва много смешно. Аз не се смеех, но ми беше приятно. Защо? Не може да казва Р. Например, казва, купих билети за консел. Ужас, аз щях да се нервирам. Според мен е смешно. Хубаво. Защо се разсърди сега? Спрете тук. Господин Синан, ти май излизаше? Да. Имам среща с един приятел. Няма да те задържам. Не мога да го направя. Баща ви няма да разбере. Ще разбере. Няма да ми прости. Никога няма да ми прости. Знам. Затова той няма да разбира. Не ми ли вярваш? Не, моля ви, вярвам ви. Виж, адресът ми трябва. Ще си остане между нас двамата. Знам защо вчера не дойде на работа. Аз дадох дума на Мине. Искам да го знаеш. Тя има отделна стая. И ключ от нея. Казах и, че никой няма да влиза в стаята без нейно съгласие. Аз Разбрах. Благодаря. Благодаря. Емине? Точно бях тръгнала към вас. Спри, дей. Емине, какво стана изведнъж? А ти за какво мечтаеше? Мине ти открадна любимия. Не говори глупости. Той не ми е любим. Не, но щеше да бъде. Нали ти гледах? Видях бъдещето ти. Млъкни, Нурджан. Умръзна ми от теб и от твоите глупости. Остави ме на мира. Така ли стана? Преди ме слушаше с отворена уста. Како е тен? За до вечер искаме китайска храна. Ще вечеряме само двамата. Няма проблем. Добре, че дойде, Емине. Имах нужда да поговоря с някого. Аз също. Вчера не беше много добре. Но кой ли от нас беше? Това е принудата.
Мине не беше принудена. Както се заинати, че ще роди, така можеше да каже, че няма да се омъжи. И аз си го повтарях непрекъснато. Но тя не намери друг изход. Не само за Мине няма изход. Да. Ти как си? Не ти обърнах внимание, след като ме пуснаха. Моят ред никога няма да дойде. Заради Мине, моят ред не идва. Нито да съм щастлива, нито да съм нещастна. Ти беше толкова разсъдлива, толкова послушна, че... Може би за това малко те пренебрегнахме. Моля? Пренебрегнахте ли ме? И ти обичаш повече Мине, нали, Лелю? Защо говориш така, Мине? Мине е по-малка. Луда глава е, затова има повече нужда от закрила. Така е. Мине е луда глава. Моята вина е, че мисля. Права си. Всички сме малко виновни пред теб. Виновни сме. Да си разсъдлив е важно за околните, не за самия човек. Трябва да си луда глава. Не, трябва да си луда глава. Ето. И ти беше луда глава. И Мине е такава. А аз? Не. А аз? Не, притесняваш ме, чакай. Чакай, скъпа, ще ти донеса вода. Мине? Мине! Мине! Тук ли е? Тук. В началото ще има ние вие, но не бива да обръщаме внимание. В смисъл? Баща ми е малко надут. За него най-важен е успехът. Затова се бърка във всичко. Но майка ми не е такава. Тя веднага разбира от дума. Или поне се преструва, че разбира. А баща ми държи най-много на семейството. Цял живот е работил здраво. Вярва в труда и в пота по челото. Това са поводите за караниците. Точно това казвам. Да не обръщаме внимание на бащите си. Все пак не сме ги избирали. Ти отвори темата. Ти обичаш ли? Какво? Мен. Какво теб? Обичаш ли ме? Обичам те. Този път не го пукай. Няма да го спукам. Миналия път ти беше виновна. Ердал не така, Ердал намали бакенбардите. Какво толкова съм казала от сутринта ви се тук, а сега виновна излязох. Спокойно, мила, не си виновна за нищо. Този път ще се справя. Имаме ли резерва? Да. Значи няма страшно. Тогава започвам. Виж, като по конец. Гледай. Това не се вижда често.
Така се стреснах. Ма не се смей, обиждаш ме. Добре, добре. Дай ми бръснача. Ето ти го. Но внимавай, бръсни само с върха. Добре. Нежно, внимателно. Това е клиент. Готово. Браво. Майка ми е. Ало. Кажи, мамо. Да, прибирам се. Добре. Трябва да тръгвам. Ще те изпратя? Не, ти продължавай да работиш. Вярвам, че ще се справиш. Добре. Хайде. До скоро. До скоро. Фунда, чакай малко. Кажи на майка си. Ердал! Извинете, господине Есигичка. Тревожа се за Емине. Прибрали се? Да, прибра се преди около час. Защо питаш, станало ли е нещо? Емине не изглеждаше добре, изплаши ме. Да не би пак да имала криза. Криза ли? Да, случва се напоследък. Избухва, държи се странно, но после и минава. Како, щом се случва често, защо не сте я завели на лекар? На лекар ли? Не знам. Добре, после ще говорим, ще видим. Да не отлагаме, како? Да я заведем на лекар. Не говорете зад гърба ми, добре съм. И никъде няма да ходя. Добре, Сюрея. Туран се прибра. Утре ще се чуем. Добре, како? Добре дошъл, Туран. Мине, добре, говори с господин Тимур. Спокойно. Добре. Добре ще бъде, разбира се. Така е. Добър вечер. Добре дошъл, татко. Добре заварил. Как си? Добре. Защо има 3 чинии? Мина няма ли да вечеря? Айтен? Няма да вечеря. Защо? Не знам. Явно не иска да се храни с нас. Мине? Моля, Хайде, ела да вечеряме. няма да вечерям. Не може така, ела. Ще си лягам. Толкова рано? И гладна? Хайде, моля те, ела. Не, няма да дойда. Би ли отворила вратата? Искам да спя. Само отвори, после ще спиш. Отворих. Плакала ли си? Не съм плакала. Казах ти да дойдеш в тази къща, за да не плачеш повече. И да не страдаш. Правя всичко по силите си за това. Първите дни ще бъдат трудни за всички. Но и ти трябва да положиш малко усилие. Няма да прекараш живота си плачейки. Аз не плача. Ще дойдеш ли на вечеря? Искам да си легна.
Излизам. Къде отиваш? Не си вечерял? Ти вече си започнала. Бях много гладна. Хубаво, аз ще вечерям сам. Довиждане. Разсърди ми се. Не, просто излезе да се разходи. Разсърди ми се. Но не много, нали? Кои сте вие? Защо ме следите? Кои сте? Искам да говоря с Мине. Искаш да говориш с Мине? Значи ти си Синан. Чуй ме, приятел. Ако те видя до жена ми и бебето, ще стане страшно. Разбрали? Чули ме добре? Бебе? Да. Мина е вече не ученичката, която заряза. Тя е моя съпруга и скоро ще стане майка. Сега бъди послушен. Качи се в колата и се върни откъдето си дошъл. Ще тръгваме ли? Тя ще има дете. Ще ви закарам вкъщи. Ролито звучиха артистите Ася Братанова, Ани Василева, Лиза Шопова, Димитър Иванчев, Стефан Сърчеджиев Сера, Александър Воронов. Преводач Михаил Василев.
Тон режисьор Стефан Дучев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Bir çocuk gördüm uzaklarda, gözleri kederli, hatta